Здравейте! В това видео ще ви запозная с една много лесна за изпълнение ажурна пътечка от 9 примки и 2 опакови за разделител. Има красива текстура и много приложения. Схемата е от 11 примки и 4 реда. На мострата броят примки е кратен на 11 плюс 2 разделителни за симетрия и 2 крайни. Започваме от лицевата страна. На първият ред сме от лицевата страна. Това е най-интересният ред в плетката. Тук върху 9 примки на пътечката ги разделяме по тройки. С първата и с последната правим тройна свивка, а средните 3 ги използваме за разделител между тези 4 дупчици. Плетем 2 опакови разделител, след което правим свивка от 3-1, наметка, лицева, наметка, лицева, наметка, лицева, наметка. Направихме 4 наметки и разделителите между тях са 3 лицеви бримки. Следва свивка от 3 бримки, правим една. Отхващаме първите 2, като им сменяме местата. Изплитаме третата и я промушваме през първите 2. Следват 2 опакови за разделител. На следващата пътечка правим същото. Свивка, една примка от 3, т.е. свиваме 2, наметка, лицева, наметка, лицева, наметка, лицева, наметка. Станаха 4 наметки и отново свивка. 2 опакови. Тези двете са втори ред от опаковата страна. Тук плетем 2 лицеви, 9 опакови. Трети ред от лицевата страна повтаряме това, което виждаме от долния ред. 2 опакови и 9 лицеви. Четвърти ред от опаковата страна повтаряме примките от долния ред. 2 лицеви и 9 опакови. Представих ви една много елегантна и семпла плетка с фина текстура, която ще придаде стил на всяка дреха, изплетена с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!